Здравейте, вие гледате неделни нюанси на 19 май. Аз съм Симона, вижте с кого ще ви срещам днес и какво ще ви разкажем. Тази неделя в неделни нюанси ще разберем повече за хомеопатичното лечение от доктор Мила Дукова. Ще караме ролкови кънки в името на здравето и удоволствието. Ще отворим звездното досие на джаз певеца Васил Петров. Останете с нас! Музикалните легенди от група Фактор наскоро отпразнуваха 50 години на сцената. Нека чуем последният им хит, който носи името Завръщане. Музиката и аранжиментът на Садело на Василин Тодоров, а текстът е на живият класик Александър Петров. Да видим клипът сега. Започна от начало и часовника да върна в часа, в който всичко беше истинско и цяло. Ако мога да се преродя по пътищата стари ще премина, по улици където съм вървял, пияно в ресторанта, обърнал гръб на славата дори, избрал съдба да бъда музиканта и хората да будя в зори. И всичко ще започне от начало. Насрещата, дано да дойдеш ти. И всички
първата ми гостенка ще си говорим за вечното противопоставане между традиционната медицина и хомеопатията. Време е за лекарски съвети от доктор Мила Дукова. Здравейте и добре дошла. Здравейте, много благодаря за поканата. Разбира се, за мен е удоволствие. Ще направя едно изказване за вашата фамилия, тъй като моята треньорка е с такава фамилия Дукова. Изключително ми е приятно, така че се надявам още полезни съвети да чуя човек с тази фамилия. Значи сте обичали този човек. Много. Много. Радвам се да го чуя. Аз съм Дукова по мъж, но така ме познават и пациентите. Като цяло съм общо практикуваш лекар. И сте Мила, което не само по име, ами и по определение може да значи, че сте много... Мога да разкажа още и за датата на раждане, ма нека да спрем нека, до тук. Нека по съществената част. Всъщност, какво е модерното разбиране за хомеопатия в наши дни? Аз понеже чух в началото анонса, който направихте, че става въпрос за противопоставяне, за мен нещата не стоят по този начин, а и смятам, че за всеки широко скроен човек и сравнително интелигентно разсъждаващ, би трябвало това да са две допълващи неща. Независимо, че в медицината има направление ендокринология, направление хирургия, направление акушерство и гинекология, в крайна сметка човекът е едно цялостно същество, така че когато имаш проблем, ти то, не решаваш само едно. Допира до вярванията, кой в какво вярва и кой какво мисли, че ще му помогне. Като цяло, да. Вие от колко време се занимавате с хомеопатия? Аз съм я завършила 98-ма година и от тогава... От тогава. Винаги, когато имам възможност и мога да разчитам на тази част от своите знания, ги прилагам. А хубаво ли е от ранна възраст детето да започне с хомеопатия, а не един така изграден човек и организъм на по-късен етап от своето израстване да мине към хомеопатия или няма значение това? Няма значение това. Тоест, ако си свикнал с по-силни медикаменти, лечения и лекарства, организмът ти би ли бил толкова бързо така да се приобщи към хомеопатията? Колкото по-чисто живеем и се храним, толкова по-лесно нашия организъм би отговорил на хомеопатичното лечение, но това не винаги е възможно. Това означава да живеем сред чиста природа, на чист въздух, да се храним само с чисти продукти, което знаете, че в съвременния свят това е малко много благопожелателно, но на практика трудно приложимо. Пак е въпрос до избор. Всеки ще положи възможно най-добрия за себе си в това, което прецени. Като цяло, да. По-скоро хомеопатията може да бъде прилагана винаги, когато става въпрос за функционално отклонение. Т.е. когато няма все още органична увреда, която да дава съответната симптоматика. При малките деца по-лесно податливи ли са на хомеопатията като лечебен процес? Ами те няма как да излъжат родителите си, че нещо при тях не действа и родителят отчита разликата много бързо. Също така хомеопатията има приложение при животните. Те не могат да бъдат сугестирани имат ли ефект или не. Така че това е другия добър показател дали едно лекарство хомеопатично действа. Вярно както... ли е, че хомеопатията помага там, където всъщност традиционната медицина не може? Аз пак ще кажа, за мен това са... Ако трябва да си смениш гумата на колата, защото имаш проблем в случая, това е заболяване, ти няма да работиш само с едната или само с другата си ръка, за да разчиташ само на един или на друг метод. Ще ползваш и двете, за да можеш да решиш проблема, нали така? Аз разбирам вие на къде коните, какво искате да ми обясните. По-скоро моята идея е да обясним на тези хора, които не вярват на хомеопатията, всъщност какво тя помага и какво тя допринася. Защото знаете, в днешно време хората са свикнали по един начин. Някой от тях казва, как ще вярвам аз на нещо, което е наука от толкова скоро, или поне не са се образовали от кога е тази наука и за какво спомага. И ми се иска чрез вашето гостуване и чрез това, което ще споделите в моето предаване, да обясним и на хората, които не толкова много вярват на хомеопатията. Ами, то наистина е въпрос на личен избор. Аз като човек, който се занимава с тази сфера, тъй като имам противоположното, имах противоположното мнение на съпруга ми, който е класически лекар, до първата, и не вярваше в метода, до първата му излекувана ангина само с хомеопатия и от тогава не съм чула нищо против. Точно, човек трябва да се убеди сам. Да, най-доброто нещо е когато човек мине и има собствената опитност и другото условие, може би, е
да е попаднал на правилния хомеопат с добро лечение, т.е. пациента да е бил много подробно разпитан, да са били установени много точно симптомите, да бъде подбрана правилната терапия и да бъде проследен във времето. А вие самата, ако човек дойде при вас, как правите този преглед? Какво ви е необходимо? Много четене и много време. В общата практика не остава толкова време за този метод и аз го ползвам като подпомагаща за мен терапия. Но много от дечицата ми, тъй като аз работя с много бебета, те винаги, когато имат възможност, ползват хомеопатия в началото на остри симптоми, като температура, приникнене на зъбки, при разстройство, при колики. Това са неща, за които родителите, те са обучавани още от първия, втория ден на раждането на бебето, с съвети, с начина по който децата биват подготвени, идвайки преди имунизация, прилагайки различни хомеопатични медикаменти след самата имунизация, за да мине този период малко по-гладко. Така че хората, които са видяли добрия ефект от хомеопатията, на тях каквото и да им кажат различни хора, дори светила, според мен обикновено негативно мнение имат хора, които имат лош опит с хомеопатията или не познават достатъчно метода. А необходимо ли е винаги, за да го познаваш достатъчно добре, да го изпиташ? Това ли е разковището при човека да се увери? Това е по-скоро човешки въпрос, отколкото лекарски. Това е принципа на всеки човешки опит и опитност, защото минавайки през нещо и виждайки ефекта му за себе си, познавайки ползите в сравнение с другите медикаменти, аз не знам хомеопатията да има някакъв страничен ефект. Тя може да бъде давана от новородени, бременни до възрастни на 100 и няколко години, без да има проблем. Няма странични ефекти. Аз поне не познавам такива. А може ли да се съчетава хомеопатия с традиционната медицина? Съвсем спокойно. Аз точно това се опитвам да кажа, че има неща, за които традиционната медицина е незаменима, но има неща, които би могла да свърши и само хомеопатията, без да включваме тежката артирелия. Тогава, когато все още е функционално увреждането или симптома е най-обикновен симптом, той не е свързан с подлежащ болестен процес. По-продължителен ли е процеса на лечение чрез хомеопатия? Понякога да, но в много от случаите, когато медикаментът е точно подбран, ефекта може да е много бърз. Има ли значение какъв тип организъм идва при вас, ако от наистина много дълги период от време съответния пациент е взимал силни антибиотици? Разбира се. Тогава по-трудно ли става преминаването към хомеопатията? Аз пак казвам, не става въпрос за преминаване, но става въпрос, и това е умение и на лекаря, и спазване на правилата за лечение и на пациента. От страна на пациента трябва да се умееш да определиш докъде можеш само с хомеопатия и къде трябва да включиш и другите неща. Това предполагаме преценка на лекаря. Точно така. И няма как да го обясниш предварително за някакъв хипотетичен случай. Има ли такива тежки заболявания, които може да ни дадете за пример, с които с хомеопатията също така се справя организма? Защото, айде, разбирам, настинки, зъби, колики при бебетата, това е нормално да се мине през хомеопатия или поне в съвременното ежедневие. Много майки, говоряки си една на друга, дори и те самите пробват за децата си, но за нещо по-сериозно. Като какво, например? Ами, аз лично си признавам, че не съм използвала хомеопатия. Може би спорта ме е научил, че трябва много бързо сега веднага да се разреши проблема с много тежки лекарства, което не мога да взема положително или отрицателно мнение върху хомеопатията. Затова си позволявам да питам, освен нормалните неща, като заболявания, настинки, грипове, какво друго може сега да лекува? Сега тежко онкологично заболяване. Разбира се, предполагам, не говорим за такива случаи. Може хомеопатията да бъде съпътстващо лечение за някакви странични симптоми, но в никакъв случай не е основното. Но когато човек, да речем, не може да спи, или му е току-що му е потекал носа, или някъде се е ударил, или е претренирал, така че са му се поразтегнали ставичките, или има някаква травма в случая, дали спортна и дали от някакъв друг вид физическо усилие, има най-различни медикаменти, които могат да бъдат подбрани, така че ефекта за 1-2 дни
да бъде усетен от самия пациент. Вие какви са най-честите случаи, които идват при вас, хората, които търсят помощта ви? В кабинета ми като обща практика? Да, като общо практикуваш лекар, да. Ами вторник и четвъртък идват бебетата за имунизации, така че това са най-честите ми пациенти. Иначе за последния месец имаше доста пневмонии, нещо, което за цялата ми лекарска практика с такава частота не съм срещала. Защото това беше един от следващите ми въпроси за пневмонията. Успявате ли да се справите с хомеопатията? Чрез хомеопатията по-скоро? Само чрез хомеопатията едва ли. Не. Няма как да оставиш едно 6-месечно дете само на хомеопатия и да очакваш, че и да разчиташ, че то ще се повлияе само от това. Мисля, че в случая не е подходящ примера за пневмонията с хомеопатия само. А за така голяма част от алергичните процеси, алергии? Алергиите, ако трябва да ги разглеждаме, част от хората трябва да се има в предвид какъв е терена на организма. Има хора, които са чувствителни към определени храни и медикаменти и реагират с някакъв вид алергична изява. Дали ще е зачервяване около отворите физиологичните на тялото или ще е с нарушение на целостта на кожата. Различни са и медикаментите, но това са неща, които биха могли с хомеопатия да бъдат подпомогнати. В каква възрастова група са най-честите ви пациенти? Аз имам пациенти от 0 до 90 и... Тоест в почти всички? Да, не мога да кажа, че са в някаква определена възрастова група. Има всякакви пациенти. Като за финал на нашия разговор, какво бихте казали на хората, които са не толкова, или по-скоро ще се изразя, колебливи към хомеопатията? Как бихте ги предразположили да ви се доверят? Много често през предаването, защо ви задавам този въпрос, сме си говорили с лекари и с хора, които са в други области на медицината, които не са се изразили негативно, разбира се, за хомеопатията, но с едно недоверие. А и в крайна сметка има и хора, които така гледат на хомеопатията. Затова по-скоро ви го задавам като призив. Да, аз имам и много колеги, хабилитирани лица, които са си позволявали от ефир да изразяват негативно мнение. И съм имала случай в кабинета, примерно идва моя майка с детето си и казва: доктор Дукова, ми вие чухте ли предаването, какво каза еди кой си професор? И аз казвам: и не съм го гледала. Ам той толкова негативно се изказа. И аз казвам: и добре, вие като ползвахте, имахте ли ефект? Да, детето много бързо се оправи. Казвам: и тогава мнението на който и да е професор или колега няма значение. Ако това нещо за едно дете работи, мнението на всички останали светила... Много точи. Последен въпрос, наистина да ви знам, какво ви е мнението за коклюша сега и за тази нашумяла епидемия, свързана и с вас като лекар? Надявах се да не ми зададете този въпрос, защото аз знам как се взимат ваксините. Какво усилие понякога е за колегите да убедим родителите, че трябва да бъде поставена ваксината. И опираме и до държавна политика, и до липса на подкрепа в това, което нас ни натискат да правим. Ние го правим, защото знам, че е от полза за децата, но някак си, когато трябва мерките да са адекватни, те малко като че ли поизостават. Не сме много подкрепени в тази си битка за редовното имунизиране. Така е, въпреки че всеки един от колегите полага много големи усилия. При имунизираните деца, дори да се случи, не е толкова голям проблема. Те все пак имат някакъв подлежащ имунитет, който е създаден чрез ваксината. Всъщност голямата полза от ваксините е да минеш по-леко през това, за което те са създадени. Затова се правят и ваксините за рака на маточната шийка, и за коклюш, и за другите сериозни заболявания. Нека все пак родителите да се доверяват на специалистите. Много често като ме питат какво е вашето мнение за нещо, и аз казвам: моето дете е имунизирано. Ако смятате, че по-малко си обичам детето, отколкото вие вашите, и другия ми въпрос е... И другия ми въпрос е, ако имате куче, вие сложили ли сте му ваксините, които да го предпазят от заболявания, които биха му коствали живота? Колко човека дори от антиваксарите са прескочили да имунизират домашните си любимци?
За това нямам мнение, нямам домашен любимец, но за другите съм съгласна. Много ви благодаря, че бяхте мой гост. Надявам се все повече хора да се доверяват на този тип медицина и да я търсят като разрешение за проблемите, които имат. Аз много се надявам хората да разберат, че те сами са отговорни за собственото си точно здраве, така. Защото преди да започнем да лекуваме, както се казва в една притча, трябва да попитаме човека дали е съгласен да се откаже от нещата, които го разболяват. Така е. Благодаря ви още веднъж. Аз също. Тя е млада, образована, живяла е в чужбина, а днес може да я срещнем из центъра на София и то на 8 колела. Богдана Пеева е момичето, което провокира десетки хора да се качат на рокови кънки и да превърнат спомените си от детството в удоволствие от настоящето. Цветната ни история разказва Весела Кръстева и операторът Камен Розов. Казвам се Богдана, на 32 години съм и се занимавам с танци на рокови кънки от 2 години и половина. Започнах да карам кънки през пролета на 2022 година. Първите ми кънки ми бяха подарък от приятеля ми Макс. Бяха изненада, която аз леко развалих, но в крайна сметка се оказаха супер голяма част от живота ми, тъй че не съжалявам за нищо. Покрай социалните мрежи започнахме да се срещаме с много други хора, които имаха интерес към кънките и излизахме много често заедно. И в крайна сметка това доведе до да можем да обединим една голяма група, в която да кара редовно. Групата, която събрахме, е много разнородна. Тя се състои от супер много различни хора. Момичета, момчета, по-млади, по-възрастни. Повечето от нас сме 30+, но има и доста така студенти, които идват. Като цяло всеки идва и носи някакъв различен цвят и така поприще в това, което правим. Започнах да преподавам миналата година. Имаше особена нужда в нашата общност от уроци, защото много от нас бяха начинаещи, наложени се да учим онлайн, да си търсим уроци и по този начин допълнително сплотихме общността с това да надграждаме заедно уменията си. Ще покажа нещо, което се преподава обикновено на първи урок. Най-важното нещо в самите кънки не са толкова краката, колкото е всъщност стойката на тялото. Първото нещо, което се изисква от вас, когато тръгнете да карате кънки, е да подредите горната част на тялото спрямо долната по правилен начин. За целта приклякаме леко. Колената остават меки и пружиниращи като амортисьори, способни да поемат всякакви вибрации. Слагаме таза над глезените и държим тежестта ниско. От тук нататък гърбът е прав, но приведен леко напред, а ръцете предпочитаме да са напред, за да ни помагат да не губим баланс назад. От тук нататък, ако тръгнем напред и загубим баланс, можем да сложим ръцете върху колената и ще се стабилизираме. От тази позиция, единственото, което е необходимо, за да започнем да караме, е да мислим хубаво как прехвърляме тежестта на десен и после на ляв крак. Редувайки двата крака и залюлявайки се между двата, посочвайки носовете навън, тръгваме напред. Лятото винаги е един страхотен сезон за нас. Времето се оправя, дните са дълги, идват морски приключения. Както и миналата година, смятаме отново да отидем на летен лагер. Там тренираме доста активно, два пъти на ден. Редуваме с забавления, с разни сърф, морски приключения. Но като цяло разцъфваме. През зимата на миналата година започнахме да организираме и партита на закрито с оглед на развалящото се време. Никой от нас не беше готов да спре да кара за цяла зима. Затова успяхме да намерим столичен клуб с подходяща настилка, която да стане нашият зимен дом, реално, и дом за първия ни клубен сезон. Бих казала, че роковите кънки са спорт, който е подходящ за всеки, дори и напълно начинаещ. Основното нещо, което се изисква е в интерес на истината, не умения, а увереност. Прави ми впечатление, че има много смели хора, които нямат умения, които много бързо усвояват материята, точно заради това, че не ги е страх, че са на кънки. Много хора свързват кънките и роковите кънки като цяло с детството и детските игри. За мен роковите кънки донесаха една друга страна от мен и те всъщност до голяма степен са женственост.
когато сложих кънки за пръв път, открих в себе си една елегантност, една грациозност, която до този момент не мисля, че бях ползвала. Основната група сега около мен наброява може би стотина члена, което всъщност е огромно за нашето така доста младо общество. И някои от най-страхотните аспекти на цялото това нещо е, че хора, които започнаха да карат заедно с мен или след мен, напреднаха толкова много в старанието си, че вече са готови да взимат свои групи и да преподават на други хора. Много хора имат спомени за кънките, които са карали в детството си и, честно казано, уменията са напълно приложими. Който е карал, независимо дали е карал преди 5 години или преди 20 години, много лесно може да се завърне към този спорт в днешно време и дори да приобщи и децата си към това. За почитателите на вълнуващата романтична музика, джаз певецът Васил Петров обявява 30 години в музикалния свят с серия от концерти и нова програма. Той обещава да зарадва своите фенове с най-доброто от своят репертуар с българска, класическа и световна музика. Изпълнение в неповторимият му стил. Ето някои от датите на концертите: на 9 август във Варна, на 12 август в Велико Търново и на 1 септември в Пловдив. Вижте какво сподели самият Васил Петров в разговорът си с мен. Юбилей в деня на Международния ден на джаза. Признание ли е това за вас, именно с вашата професия? Да, обикновено от 2012 година така според ЮНЕСКО и Хърби Хенкок и други личности, деня на джаза се установи точно на моя рожден ден. Не знам дали са имали предвид и какво са имали предвид въобще, но слава Богу, аз се радвам от този факт и винаги празнувам. Този жанър, с който се изразихте, че си изкарвате хляба, детската мечта ли ви е била или някакси обстоятелствата и насоките, в които тръгнахте, ви доведеха до там? По-скоро второто, защото детските мечти ми бяха много по-различни от това да се занимавам с джаз. Джаз го открих сравнително по-късно, така, след когато бях на 18 години. И слушах една много подробно и богата джаз колекция на Захари Петров, царство му небесно близък приятел на семейството, и тогава се запознах и набързо навлезах в областта на джаза. Това ли е старта за вашата кариера в съзнанието ви, момента, в който сте преоткрили на тази възраст за джаза? Ами тя почна малко по-късно кариерата ми, малко по-късно след консерваторията, защото и всъщност беше много интересно. Началото на 90-те успоредно развивах и поп, и джаз кариерата си, т.е. в поп-музиката, в един аспект, и в джаза, най-вече с оркестъра на Вили Казасян, Биг Бенда на Националното радио, и успоредно съответно правех и поп-концерти, занимавах се и с авторска музика, изпях няколко хита на известни български автори, музиканти и така. Като застегнахте Българското национално радио и Биг Бента, каква е неговата роля във вашето развитие? Е, сериозно, аз започнах с тях. Всъщност аз тръгнах и почнах да пътувам буквално доста интензивно по най-различни концерти и техни отъпкани пътеки в страната и в чужбина. Изградих репертуар с тях, който и ползвам и до сега, разбира се, който се обновява всяка година. Но това беше така забележителен старт, защото никой не беше правил до този момент такъв тип джаз кариера, подкрепена с такъв репертуар.
От съкровищницата на оркестъра и някои нови аранжименти, които пристигаха. А имаше ли го притеснението в този момент? Винаги има една тръпка. Тя, ако я няма, е вече лошо. Преди да излезеш на сцената, зависимост от рутината и от професионализма ти, който си добил през годините, но в началото, разбира се, беше доста по-така, трепета беше доста по-силен. Спомняте ли си моментът, в който вече тази тръпка на момчето, което се изгражда, се превърна в тръпката на професионалистът и достолепният мъж? Е, той е постепенно. Разбира се, той е процес. Да, той е процес и се случва постепенно. Не мога да кажа, че от един определен момент съм почнал да така по друг начин да гледам. И изведнъж съм станал професионалист. Постепенно е, да. В един момент, като се обърнеш назад, го оценяваш. Виждаш, че нещата ги усещаш по съвсем различен начин. Тоест професионално, улегнало дори ако щеш, въпреки че това улегнало трябва да умерена, защото в един момент да не се превърне в прекалена рутина, която пък пречи на това, което правиме, на творческия процес. Имало ли е композитор, който ви е водил в годините като любим или който сте се учили от него? Не. От най-различни хора, от различни певци, композитори от световен мащаб. Тук започнахме с Васко Пармаков, Бог да го прости. Ние направихме дори цял албум заедно. Нали? Петров пее Пармаков. Имаше от него и хит на годината, т.е. преди албума беше хита на годината, неговата песен «Послон дъжда» по текст на Милчо Спасов, който направи всъщност преводен вариант на така, литературен превод на песента по текст на нашия приятел Тери Калиски, която носеше заглавие на «Looking for Shelter», в търсене на убежище. И тя стана хит още в началото на кариерата ми, която беше всъщност веднага след песента другия на Косо Цеков и Живка Шопова, която тогава оглавяваше класациите. В единствената тогава класация на Националното радио Топ 10. По повод на тази песен, някога чувствали ли сте се като другият в някоя връзка? Следвайки, да. Следвайки предписанието на песента, следвайки съдържанието на текста на песента, разбира се, да. Може би това ме е провокирало, но така, много пъти пък са го използвали най-различни режисьори, които са снимали клипове на тази песен и които са правили, заснемали по най-различен начин. Трябва ли по-голяма част от песните изпълнителя да е преживял това, което пее, или не винаги е необходимо? Преживяването идва с изпяването на самата песен. Тя си една, нали, ако наистина живееш това, което правиш, ти преживяваш текста, т.е. преживяваш цялата песен, не разделяш на текст и мелодия или хармония. Ти я преживяваш като цяло и нали, без драматургия нещата не се получават. А колко процентна при вас драмата и любовта във вътрешността ви? Защото всеки един човек, артист, изживява по някакъв начин и хубавото, и лошото при вас. Колко драматизма е повече? Едното допълва другото и любовта. Любовта определя драмата и обратното. Така че не може да ги разделим като два отделни компонента. Вашето мнение на въпроса, когато си по-нещастен ли пишеш по-хубави песни или когато си по-влюбен? И в двата случая. И когато си щастлив, и когато си нещастен. Няма рецепта. Ако имаш някакво преживяване, пък ако нямаш, ти можеш да си го създадеш чрез музиката, нали, това преживяване. Или да се преживееш настроението на автора, или пък ако ти си автора, или пък някакси търсиш в една песен, дали ще е нова песен, или джаз стандарт, или поп стандарт, нещо, което е установено като схема и като съдържание. Ти може да го преживееш и самата песен. Какви са проектите, които тази година ще наблегнете на тях и които искате да афиширате най-много? И както всяка година и тази, ще имаме едно лятно турне, доста дълго. Между другото, информация може да се почерпи от страниците ми в социалните мрежи. То е на дълго турне, започва от морето, от летния театър на град Варна на 9 август. Това продължава по цялото Черноморие, влиза и навътре малко в страната.
Имам и концерти, които трябва да завършим този цикъл с новия проект на Хилда Казасян, Теодоси Спасов и Плевенска филхармония. Ние правим Гершвин. Вече трети музиката на Гершвин, трети проект след световно кино и да послушаме кино с българските филми. Как се роди идеята за този проект? Това е на Хилда идея. Всъщност тя започнахме първо с музиката на Вили. Когато чествахме личността на нейния баща, с неговата музика и след това тя така някакси спонтанно и се роди идеята да направим и други съвместни спектакли, които слава Богу се радват от години на доста голям успех. Ние обикаряме страната с тях и с българския проект да послушаме кино и с световното кино. И то е един голям мащабен проект с симфоничен оркестър, с на Плевенската филхармония, с Теодоси Спасов и така има за всеки го по нещо. Веднага ли успяхте да прегърнете идеята? Имахте ли някакви задръжки? Задръжки, забележки или неща, които искахте леко да поупипате? Това сме го изчиствали в процес на работата. Като сме се събирали, като сме готвили всички тия проекти. Но в общи линии всички, така, които участваха, прегърнаха идеята още в самото начало. Защото наистина такова интересно нещо не се беше случило до сега. Хем да почетеме филмите, всъщност да илюстрираме според нас едни от най-хубавите филми, които се раждали в България и по света, и да ги илюстрираме малко по друг начин, по различен прочит с аранжиментите на Живко Петров и на Христо Йоцов. Така че много интересно занимание това, да го наречем. Как успявате да си починете в натоварената ви програма? Независимо дали става въпрос за целогодишна или за ежедневна. Музиката е средство и за натоварване, и за разтоварване. В общи линии аз си почивам и на сцената понякога. Много млад и много бързо се утвърждавате и много дълги години успявате да задържите имената си, така като е на едно много високо ниво. Лично за вас какво ви е коствало това? Освен любовта, която тя не тежи, когато го правиш с любов. Само единствено това, да. Само единствено това. Нищо не ми е коствало, никакви усилия, никакви... как да кажа? Винаги това, с което съм се занимавал, ми доставя удоволствие. Не мога да го да кажа, че ме е тормозило през годините или някакси съм се затруднявал да го върша. Слава Богу! Не мога да се оплача в това отношение. Спомняте ли си някои грешки, които сте правили или грешни решения, които сте били свързани с работата? Винаги има грешни решения. Обаче лошото е, че те вече се констатират, когато е минало време, когато е някакси изважда си правилните изводи, но за някои неща е късно. Но винаги има опция за поука. Те не са непоправими, но в конкретния случай. Че е нещо, което си пропуснал, може да е нещо съвсем мимолетно, обаче да има решаващо значение за бъдещето. Има такива неща, разбира се. Той човек не е така перфектен. Всичко зависи от хората, които са около тебе, от целия менеджмент, от хората, които те поддържат. Слава Богу! Аз мога да се похваля от едно известно време насам, че има човек до мене, който винаги ми напомня най-различни неща и ме вдъхновява и може да разчитам на него. Точно щях да ви попитам, разчитате ли на екипа си и той подкрепя ли през годините, предполагам, аз задавайки въпроси за доста хора, които са с вас, Вие леко намекнахте и за вашата половинка, която... Да, изцяло разчитам на екипа ми, на нея специално, на Маргарита, която се занимава от едно известно време с всички, абсолютно всички неща, които са свързани с менеджмента, с продуцентските дейности, всичко, абсолютно от до, с икономическата страна на въпроса. Така че съм благодарен, че съм освободен от всички тия занимания и мога да си гледам... Така изключително се съсредоточавам върху творческия процес на нещата. Как ви събра живота с Маргарита? На пръв поглед случайно. Нали? Винаги то най-хубавите неща са случайни. На пръв поглед само, защото знаем, че няма случайни неща в този живот. Така че
Няма някаква, така, някакво събитие грандиозно, което да ни е събрало и да, да бъдем заедно от този момент нататък. Подкрепяте ли твърдението, че любовта издържа най-много на трудните моменти? Разбира се. Във всичките измерения. Къде е момента, в който трябва да се правят компромиси и къде е границата, която не трябва да се прави? Е, това, ако можеше да отговори на този въпрос, някой ще да бъде абсолютно гениален, да. Къде е границата? Винаги е... Според всеки зависи. Зависи, винаги е различно. Винаги е различно, но, но това е много трудно. Човек, ако успее да, да се справи с... да намери точния... да намери чувство за мярка, той би бил... Баланс. И баланс би бил гениален. То всъщност гений е това. Чувството за мярка. Пред погледа няма брод, само пръски от вода. Няма от стария път и следа. Правите ли си равносметка и за какво най-често? А, не често. Равносметка. Права си, да, без да искам да си поставям за цел, но тя идва сама. Равносметката за, за много неща. За нещата, които се случват в живота. Аз, според мен, не, човек не трябва да се гледа толкова на себе. По-скоро да го остави на, на другите да го правят. По-скоро човек трябва да следва посоката на... Развитие. Да, да, просто да следва пътя, към който е предназначен. Да си върши работата и да, да си старая, да се старая да си върши работата професионално, с любов, с отношението, пък ако говорим конкретно за музиката, което е, нали, според всички, според кинаджи, според театрали, според писатели, поети, тя е най- най-поетичното, най-изразителното изкуство. Най-разголващото душата изкуство е музиката, защото музиката си личи по първите два тона. Може да прецениш един човек и независимо дали го оценява професионалист, критик или обикновен човек, аматьор. Никога не може да заблуди музика. Как добрия талант в музиката, големия талант, никога не може да се скрие. Нали? Поставили сте се в очите на мнозина като един еродиран мъж с професия, с обноски, с стил, с сдържаност. Това възприятие за вас като мъж или за човек, който е медиен образ, е изискан? Не мога да преценя това. По-скоро някой от страни, който ме наблюдава, може да даде някакво. Не сте от хората, мнение, които целят да са по вестниците или по телевизията без, без причина, винаги сте обран, не демонстрирате и не парадирате. Това ли е личната ви представа за това? Не се старая да го правя. В смисъл, че аз следвам вътрешните си нагласи. И така както се чувствам, така живея, така постъпвам с нещата, с които се сблъскам в, в живота. Слава Богу, да, кариерата ми е гладка, нямам някакви сътресения. Винаги съм правил това, което искам. Винаги съм реализирал музиката, която искам. Рано или късно. Слава Богу също. И съм така осъществявал мечтите си, което е малко така една смела заявка, но в общи линии... Който мечтае да постига. Да, така, именно. Така се стичат обстоятелствата до сега. Дай Боже да сме живи и здрави, да видим как ще е занапред. Наричат ви българският Франк Синатра, това комплимент или така доста тежесте? Как го приемате? Винаги съм казал, че нито ме е ласкай, нито ме обижда такъв прякор, защото това е хубаво. Това е хубаво да те сравняват с човека, който е направил моста между джаза и поп-музиката, който е де-факто и да му приписвате и създаване на, на поп-музиката в чисто артистичен план. За първи път така по време на неговата кариера се случва факта да е певеца, да бъде фронтмен, претор, да излиза пред оркестъра, да не е част от оркестъра за онова време. Но то дойде от едно сравнение на времето от, в началото на кариерата ми от един журналист от Поглед, вестник Поглед, Желяз Сагаев, който написа, нали, че Вили Казасян представил тази вечер небезизвестния Еди кой си в този път в амплуато на българския Франк Синатра. И оттам вече ми залепиха този прякор медиите. И така се случи.
нещата. Пък от тогава почнах по-съсредоточено да слушам Синатра, да видя, нали, какви прилики имаме, имаме ли. Но не съм му подражавал никога целенасочено, така да търся. Търсил съм съзнателно прилика някаква с него, но някакво буквално подражание не е имало. Никога. Какво е мнението ви за това, какво се случва в българската музика? Както в поп и джаза, така и като цяло в развитието. Случват се и хубави неща, и случват се и не толкова хубави неща в българската музика. Разбира се, в този жанър е трудно човек да, така, да отсее сеното от сламата, както се казва. Нали, има много талантливи хора и в вокално отношение, и в инструментално. Има и не толкова кадърни музиканти, но то винаги е било така. И не само в България, и в цял свят е така. Понякога си пробиват път и не толкова талантливи хора, които обаче пък печелят аудитория, голяма аудитория, имат огромна фен маса, която и ги окрилява по някакъв начин и те прекалено много започват да вярват в собствените си възможности, а не би трябвало. И обратното. Има хора недооценени. Но именно това е бизнес. Като всеки един бизнес, той си има своите минуси. Едно време да се докажеш и да излезеш под светлините на прожекторите се изискваше много повече. Докато сега с всички социални мрежи и всички подкастове, всеки се опитва да избие на някъде. Какво е вашето мнение за това развитие въобще в световен мащаб? Няма как да го спреме. С технологиите няма навлизат и рисковете в тая професия. Има това, за което говорите, че се случват такива неща. Но концерта е критерия за това нещо. Когато един изпълнител, независимо какъв е, излезе на сцената, тогава може да защити себе си. Нали, да се види наистина. Това колко хора ще станат на крака, колко пъти именно, ще го извикат на бис. Как ще направи един, как ще издържи един концерт, как ще така публиката ще, независимо какво е количеството на неговите фенове, има ли въобще, няма ли. Концерта според мен е мерилото за всеки един артист. Тогава може на живо може да кажеш какво можеш и какво не можеш. Има ли млади музиканти, които мислите, че тръгват по вашия път? В поп, точно по моя, то не е задължително да върват точно по моя стил, но като насочено. Жанровете са като да, вече доста по-различни, много по-малко са. Има. Имате. Всъщност, в повечето случаи се търси по-лесното някакси, за да навлежеш, да се утвърдиш, което обаче пък е хубаво да направиш точно обратното, да започнеш с трудното, за да ти е лесно после. Ако започне с джаза, поп-музиката и останалите жанрове са много по-лесни за изпълнение и за всякакви експерименти, интерпретации. Но има доста хора. Аз винаги на моите турнета винаги съм придружен от нови артисти, които са така надежни според мене и певци, инструменталисти. Ето в новите ми коледни други турнета присъстват и Валерия Стоянова, като един млад талант. Страхотен като певица, пианистка много добра, като цигуларката Зорница Ларионова. Тя винаги във всеки един тур присъства като гост-солист и става много хубава комбинация между класическата цигулка и това, което правиме. Тези филмови жанрове, джаза и въобще всякаква друга музика, която съчетаваме в тия концерти. Какво смятате, че от чисто политическа гледна точка липсва на българските артисти? Няма значение дали са актьори, музиканти. Да. Какво мислите, че държавата би трябвало още да се умее да подаде ръка на държавата? Държавата е голям дължник на изкуството. Голям дължник е, защото те като че ли кинаджиите са най-облагодетелствани. От това въпреки, че и те не са достатъчно облагодетелствани, но те така. Има определени проекти, които така имат възможност да се развият, имат сериозно финансиране. Ние сме безгласна буква. Музикантите в повече случаи нямаме претенции. И въпреки трудностите и проблемите, които ни създава държавата, нали, ние си гониме нашата така кариера и не се затрудняваме особено, когато имаш възможност да концертираш, да пълниш салоните, да имаш признателна публика. Какво по-хубаво от това? Хем, най-важното
върви реализацията на твоето собствено изкуство, хем си изкарваш и хляба добре. Слава Богу, нали? Но пък трябва да погледнем бюджета за култура и тогава ще видим то оттам, без да разискваме надълго и на широко тази тема, оттам вече всичко става ясно, защото той мисля, че под 1% решително е. Той какъвто и да е, при всички положения трябва да бъде покачен. Да, под 1% е една съседна държава на нас, Северна Македония, 4%. Значи ние горе-долу се вървиме надолу, минус 8, към 8 пъти по-малък е нашия бюджет за култура, така че какво да говорим от тук нататък? Взимайки участие в други държави, изнасяйки концерти там, какво виждате, че ни липсва на нас? И в частност, разбира се, във вашия бранш. И много неща ни липсват. Въпреки, че сега малко се посъвзеха нещата, гледам, че айде да започнем от концертните зали. Има доста зали, които се направиха в България, оборудваха се добре, акустично добре, измерени са, което създава удоволствие, създава, нали, много съпътства нашите изяви, което е хубаво. Но има още много какво да се желае. Има още много какво да се желае. Мисля, че има още много какво държавата да допринесе към нашия жанър и въобще към всички изкуства. Сантиментален ли сте? Да, умерено. Умерено. Няма как да не съм. Занимавайки се с музика. А романтичен? Също. Ще издадете ли кой романтичен жест сте направили на вашата половинка, която тя никога няма да забрави? Но не съм толкова... Аз съм лош кавалер, не съм толкова... А, надали. Без да знам, след като е до вас толкова време, със сигурност не мисли така. Не знам дали съм достатъчно внимателен, за да направя чак такъв жест, от който тя да се впечатли, да... Нали, да... Да и достави истинско удоволствие. Може би имало такъв. Без да знам, но не някак си... Ако си дам такава равносметка, би било един вид малко щеславно от моя страна. Би трябвало да търся още по-сериозни поводи, за да и покажа така истинското отношението, което заслужава тя. За какво мечтаете още? И професионално, и лично? Да, аз ги разделям много, професионалната и личната сфера. Мечтая да постигна това, което е, да, да постигна мечтите си, да. Всъщност, да реализирам музиката, която нося в себе си. Изцяло и да я направя достояние на колкото се може повече хора по света. Мисля, че е достатъчно. Преди да ви помоля да ни свирите нещо много елегантно за финал на нашия разговор, искам да ви питам на кого и за какво бихте поискали благодарност. Бихте казали едно голямо благодаря. И благодаря на Бога за всичко това, което имам, за това, че съм на този свят, за това, че се занимавам и си вада хляба с нещо, което най-обичам на този свят. Единствено на Бога, на близките хора около мене след това. Нали, въпреки, че тези обстоятелства пак се стичат с висшите, няма как да станат отделно. Защото Господ си знае работата и той те обгражда с хора, от които имаш полза, от които имаш нужда, пък и те покрай тебе. Нали? Един такъв взаимо... заменявам, как да се каже, не точният термин, ами е така една взаимна подкрепа, взаимна полза. Правиш добро, получаваш добро. Именно, да, един от друг. Благодаря ви много, че бяхте мой гост. Оставям ви с невероятните ви свойства, които имате, за да завършим интервюто с нещо мелодично, макар и маничко. А нещо да изсвира? Маничко, ако може. Ами че, нещо ще импровизирам. Разбира се. Какво да импровизирам? Завършват днешните неделни нюанси. Бъдете с нас и следващата неделя в 12:30. За всичко може да ни пишете на имейла на предаването или на страницата ни във Facebook. От мен, Симона, с пожелание за спокоен и приятен ден. Yeah, we were talking, oh, so close.
On this Friday night, a million faces overdose, and yours I happen to find.